Ако искате да узнаете какво ви очаква през следващата седмица, това видео ще ви даде ясна и точна информация. Здравейте всички и добре дошли отново на моя канал, където можете да почувствате вълшебството с мен, вълшебницата Соня, и в днешното видео ще разкрием мистерията около това какво ви очаква през следващите 7 дни. Преди това обаче ви напомням, че ако желаете лично да разгледам казус от вашия живот, можете да се свържете с мен чрез контактите, които са в описанието към това видео или като коментар под видеото. Заповядайте. Освен това, скъпи приятели, ви напомням, че може да посетите сайта ми makeawishingsmilebg.com, където да се запознаете с мен, с моите услуги, с всички продукти, които съм създала в полза на хората. Заповядайте. Освен това, може да се присъедините към моя Facebook канал или към моя Viber канал, абсолютно безплатно, да получавате информация всекидневно. Информация ще намерите в описание към видеото или като коментар под видеото, или се свържете лично с мен чрез посочените контакти, за да ви добавя. Освен това, скъпи приятели, може да се възползвате и от безплатното таро послание от мен. Информация ще намерите също така в описанието на видеото или като коментар под видеото. Възползвайте се от тази безплатна услуга. А сега продължаваме с информацията, която е необходимо да чуете днешния ден. Скъпи приятели, вярвам, че сте нетърпеливи да узнаете какво ви очаква през следващата седмица. Вярвам, че информацията ще бъде така интересна за вас да я чуете. Затова започвам с първи, втори и трети вариант. Тегля вече картите, а вашата задача е да се съсредоточите, да послушате вашата интуиция, вашия вътрешен глас и да решите коя карта ще изберете, или пък сте решили все пак да изгледате и цялото видео, нали? Все пак всеки сам решава за себе си какво да направи. Сега започваме с първата карта за хората, които избраха първи вариант. Това е знаци и синхроничност, като синхроничностите не са съвпадения, те са доказателства за твоята връзка с Вселената. Хайде да видим сега какво се случва през следващата седмица. Вариант номер 1 за хората, които избраха първата карта. Какво се случва от тук нататък? Нека да видим. Сега, тук при вас ще започне една трансформация, която ще ви освобождава от вашите зависимости, болка, разочарование от миналото, от нещо, което много силно сте искали. Може да се отнася също така и за отношения, но не е задължително, за нещо, което е важно за вас. Прекалено много зависимост, прекалено много токсичност и негативност има в вашия живот. Съответно започвам да чистя, защото знаете, че това е изцелителен. Все пак разклада. Като цяло бих казала, че това ще ви помогне наистина да тръгнете в съвсем различна посока и да се развивате. Това ще бъде така ключово във вашия живот. Така че наблюдавайте знаците и синхроничността, които всъщност не са съвпадения, а са доказателство, че вие осъществявате връзка с Вселената. Нека да видим от нумерологичните карти какво ви казва 31-31, вътрешен мир. Вие ще откриете вътрешен мир и това всъщност ще ви помогне да се свържете с вашето хармонично бъдеще. Това ви казват нумерологичните карти. Да изтегля една руна. Тя е свързана, това са вълните, тя е свързана с изчистване. Интуитивно ще се изчиствате и ще се изцелявате от емоционална зависимост. Това ви казват висшите сили. Нека да видим допълнително звездите какво искат да ви кажат днес. Първи вариант. Нещата ще се развият по начин, който дори не предполагаш. Наистина ще има и изненади дори. Да видим сега и феите какво искат да ви кажат като едно допълнително послание. Те ви казват: помолете, попитайте за това, което искате, защото по този начин ще позволите на Вселената и другите хора да разберат от какво се нуждаете, тъй като, скъпи приятели, Бог може да помогне чрез вашите ръце или чрез ръцете на някой друг. Това е начинът. Благодарим на първи вариант за тази ценна информация за това какво се случва през следващата седмица, вариант номер 1. Продължаваме нататък с вариант номер 2. Втората карта, която изтеглихте, е квантово възстановяване. Ти си създаден със силата да се лекуваш, всеки миг е възможност за възстановяване. Ще се възстановявате, защото сте преминали през определен труден етап, през трансформация във вашия живот. Сега като цяло бих казала,
че може да изгледате и първи вариант, тъй като ми се вижда като продължение на първи вариант втората карта, но и там може да се открият най-различни отговори на въпроси, които търсите. Това, което виждам при вас е, че ви е доста тежко и трудно от определени взаимоотношения или ситуация свързана с нещо, което много обичате, харесвате или любим човек. Като цяло би казала, че ще останете в собствената си енергия, т.е. ще изберете себе си, макар че няма да се откажете от другия човек. Тук има любов между вас двамата, но има и голямо неразбирателство. Като цяло и двамата желаете да имате здрави отношения, да имате здравословни, хронични, щастливи, да имате съюз, да имате семейство, да имате прекрасни взаимоотношения, но тези взаимоотношения са за изцеляване. Тоест, трябва да бъдат изцелени, има прекалено много токсичност, неизяснени казуси, неизяснени проблеми, неизяснени ситуации. Другият човек също не се отказва от вас, макар че може и да се държи на разстояние, да се държи доста студено с вас. Така че това е един микс за възстановяване, един начин за възстановяване на вашите взаимоотношения, за възстановяване на вас самите, за изцеление. Така че ако сте в такава ситуация, заповядайте при мен на лична консултация, можем да започнем с вашето изцеление. Нумерологичните карти са 35-35, те ви казват да бъдете благодарни. Да бъдете благодарни всекидневно, защото вашето бъдеще всъщност ще бъде изпълнено с много повече благослови, отколкото вие си представяте. Така че започнете да благодарите, за да се изцелявате по-бързо. Една руна, която изтеглих, това е мъжката енергия, тя е свързана с действие и с сила. Това е необходимо да направите. Да видим какво ще ви кажат феите, вариант номер 2 за днес. Какво ви казват феите? Феите ви казват, че като цяло трябва да промените начина си на хранене, да подобрите вашата диета или да подобрите начина си на хранене и вашият живот също ще се подобри. Внимавайте с какво се храните, хранете се по-здравословно и балансирано. Това ви казват висшите сили и да видим звездите какво искат да ви кажат. Отговорът е положителен. Отговорът е да, можете да разчитате на положителен резултат, ако следвате тези напътствия, които ви бяха дадени от висшите сили. Благодарим на втори вариант за тази прекрасна информация, която получихме и сега продължаваме с трети вариант или третата карта, която изтеглихте за днес. Причини за недостиг. Парите идват при този, който е в мир с тяхното присъствие. Сега, тук при вас ще има финансови проблеми. Това, което виждаме, че имате страх, някакъв страх от недостиг на пари, от липса на пари, тревожите се. Това е една вътрешна тревожност, през която преминавате и ще трябва да вземете решение от тук нататък как ще продължите за напред. Тук се вижда, че това е едно изпитание от съдбата и всъщност, ако успеете да го преодолеете, което няма да е никак лесно, вие ще преминете на по-високо енергийно ниво. Но ще трябва да приключите с стари ситуации, с нещо, което много ви тормози, мъчи ви. Сложете край, този период си тръгва. Каквото и да се е случило, всичко това е било дадено от съдбата, всичко това е дадено от висшите сили, именно за да може да преминете на по-различно енергийно ниво, където там ще се чувствате много по-добре и разбира се ще бъдете по-финансово стабилни. Така че приемете го като едно изкачване, което не е никак лесно за вас, но е преодоляване на препятствие все пак. Сега това, което виждаме е 31-31 от нумерологичните карти. Това е вътрешен мир, който ще откриете вътре в себе си и ще ви донесе, ще ви заведе към хармоничното бъдеще. Така че това наистина е положителна развръзка на вашата ситуация. Руната, която изтеглих, е Слънцето. Прекрасно. Това е израстване, успех, радост, енергия. Просто ще блестите, ще се радвате, скъпи приятели. Ето така, по този начин ще изглеждате, когато имате пари. Да видим звездите какво искат да ви кажат. Тяхното послание е свързано с това да действате, дори ако се страхувате, защото смелостта идва в движение. Сега, тук може да се включите дори в новосъздадения ми курс Смелост, който наистина ще ви помогне да направите първата крачка. Ако се страхувате да я направите, със сигурност след моя курс няма да сте безстрашни, но ще избирате винаги себе си и ще направите първата крачка, така че заповядайте. В момента е на въвеждаща цена от 60 евро, така че това са 6 модула, които със сигурност ще ви променят. Заповядайте дори на моя сайт, можете да изгледате и един безплатен урок имате, за да видите какво се случва отвътре. Има как наистина да ви помогна, просто това ще ви помогне да израснете много.
И сега феите, да видим какво ви казват. Те ви казват, че ако имате дъщеря, е хубаво да се получите от нейното поведение, от това как тя се държи, как се забавлява, как се радва на живота, защото отговорът, който търсите на въпроса, включва вашата дъщеря. Ако нямате дъщеря, е възможно да имате в близкото бъдеще. Ако това не се случва, е възможно да бъде просто до вашето вътрешно дете. Какво иска вашето вътрешно дете? Така че при всеки ще бъде различно. Благодаря и на трите варианта за информацията, която получихме днес, и сега ще продължим с общото четене, за да видим тук какво се случва за всеки един ден от седмицата. Нека да видим сега тук какво се случва за всеки един ден от седмицата. Сега, в понеделник може да има някакво интриганстване относно ситуация, в която искате вие да сте водеща ключова фигура, но там ще искат да вземат вашата позиция. Сега, като цяло не е необходимо да се тревожите и да се толкова засягате. Все пак оставете хората да покажат и лошата си страна, но ги знаете, просто си ги знаете, че са такива. Във вторник, като цяло, пак ще продължи същата интрига от понеделник, само че тук вие ще се победители, тъй като сте смирени и просто търпеливо наблюдавате техния провал. Като цяло бих казал, че имате защита от висшите сили и ще бъдете възнаградени, очакват ви благослови. В сряда бих казал, че ще има любовно обяснение, ще има нещо хубаво, изненада, може да има празник за вас, може да излизате с приятели, да се забавлявате. Изобщо предстоят ви много положителни събития, много положителни емоции. В четвъртък бих казала, че ще имате много съмнения относно ваше бъдещо начинание, тъй като искате да се увенчае с успех. Това е нещо ново за вас, но нямате достатъчно информация, за да го осъществите. Иска ви се да успеете, това е ваше голямо желание, но това, което виждаме, е, че нямате достатъчно информация, затова се притеснявате. Има един вътрешен страх и притеснение у вас. В петък отново ще мислите за това начинание, въпреки всичко ще започнете да действате в тази посока за неговото осъществяване, но като цяло бих казала, че то ще бъде увенчано с успех само и единствено, ако запазите в тайна за себе си ключови детайли, тъй като има хора около вас, които ще се опитат да ви спънат и да го разрушат. В събота ще имате любовно обяснение с любим човек, хубави думи ще слушате от него, ще се забавлявате с семейството, с любимите хора, може да имате покана за среща, може да имате да се появи нов човек във вашия живот, ако сте сами, но като цяло започва едно така излизане от една зависнала ситуация относно любовния ви живот за хората, които са в такава ситуация, хората, които имат човек в живота си, имат семейство, ще започне да се проясняват вашите взаимоотношения и да се види къде всъщност е проблема в тези взаимоотношения, защото в този момент е имало такива конфликти. В неделя обаче внимавайте, защото тук ще падат маски и ще се разберат много истини, които няма да бъдат благоприятни за вас. Като цяло информацията така едва ли не ще бъде заметена под килима, за да не се разбере, но вие всичко ще узнаете, ще ви се даде тази истина от висшите сили и това бих казала честно, че ще ви огорчи. Но истината си е истина, трябва да я приемете. Като обобщение на седмицата бих казала, че започва нещо ново във вашия живот, може да има и появата на нов член в семейството, може да присъствате на кръщене, на малко момиченце или момченце, на някакъв детски празник също може да бъдете, да присъствате. Ще има сбъднати желания, ще има сбъднати мечти, ще има нови пътища се отворят, нови идеи идват при вас, нови проекти. Отваря се съвсем различна страница във вашия живот. Дали сте готови обаче, това всичко зависи от вас. Разбира се, има и една истина, която ще разберете и няма да е много благоприятна за вас, но това е, което ни се дава за сега от висшите сили. Сега, нека да изтеглим и един камък от тези камъни, за да видим като ключова дума за следващата седмица. Като цяло бих казала, че ще ви е необходимо да бъдете силни. Това е необходимо за следващата седмица, така че проявете вашата сила. Още един път ви напомням, че може да се включите в моя новосъздаден курс Смелост, където със сигурност
ще можете да проявявате с лекота и удоволствие вашата сила. И ще се научите на това, защото това е начинът, по който да се обучите. Това е умение, което се създава. Благодаря ви, че и в днешния ден бяхме заедно. Изпращам ви мир, любов, хармония, светлина. Пожелавам ви един прекрасен ден и успешна седмица, разбира се. Прегръщам ви и разбира се, че ще се видим в следващото ми видео. Ако все още не сте се абонирали за моя канал, не забравяйте да го направите. Ако това видео ви резонира и ви харесва, може да изпратите информацията на някой, който има нужда да я чуе. Това несъмнено ще помогне и на още други хора. До скоро!